Официалното меню на 76-та церемония за наградите на Асоциацията на чуждестранната преса в Холивуд Златни глоуси, бе разкрито от екипа майстор шефове, които се грижат за изтънчения кулинарен вкус на филмовите звезди. Хотел Беверли Хилтън е домакин на наградите през последните 44 години. Главният готвач Матю Морган и сладкарят Томас Хенси са избрали тристепенно меню с много зеленчуци в основното ястие и десерт без глутен. Вдъхновението ми дойде от собствената ми градина. Много от продуктите, които използваме за ястията на звездите, са домашно произведени. Първо го слагам в лед, после го пълвам нагоре и го оставям да изсъхне, след което полагам ковертюра от тъмен шоколад и довършваме с пралина, ягодов касис и фастъчен крем с търготини бял шоколад. Листа с напитките се води от шампанско марка Мое Бел, чийто дизайн е на актрисата Камила Бел. Церемонията за раздаване на наградите Златен глобус е на 6 януари 2019 година, като носителите им до голяма степен ще предизвестят и фаворитите за Оскарите.